Здравейте отново, приятели! Добре дошли в YouTube канала на Varix Clinic Венозен лазерен център. Аз съм доктор Радев, основател и управител на клиниката. Искам да ви представя моите чудесни колеги, доктор София Антонова, съдов хирург, и доктор Антоан Спасов, ангиолог. В настоящото видео ще поговорим за най-разпространените митове, свързани с разширените вени. Да, един изключително широко разпространен мит за разширените вени, че те са единствено и само козметичен проблем. В началните стадии, да, действително много от пациентите имат малки козметични капиляри и ретикуларни вени по краката, които не биха били някакъв сериозен проблем. Но в по-напредналите стадии, когато вече разширените вени са изпъкнали над кожата, когато вече има сериозни промени по кожата на подбедриците и около глезените, не дай си Боже и вече отворени венозни рани, там със сигурност вече не може да се говори за това, че проблема разширени вени е само козметичен. Така че лекувайте разширените си вени на време, не ги подценявайте, тъй като потенциалните усложнения, до които могат да доведат, не са една или две. Широко разпространен мит е, че от разширени вени страдат само жените. Това определено не е така. Наистина, като процентно отношение, жените страдат според различните проучвания около 2 пъти по-често от мъжете, но това зависи и от възрастта на пациентите. При жените по-големия процент заболеваемост е свързан също така и с периодите на бременност, които са допълнителен рисков фактор, но не е задължително една бременна жена да развие разширени вени. Да, това е доста разпространен мит с кръстосването на краката, че са причина за разширените вени. За жалост, обаче, причините за разширени вени, освен генетични, биха могли да бъдат много повече. Кръстосването на краката единствено би могло да доведе до някакво усложнение на вече съществуващи големи разширени вени. Един от най-разпространените митове, за съжаление в днешни дни продължава да е такъв, е това, че разширените вени са равни на операция. Но добрата новина е, че вече не е така. Последните 15-20 години изключително много промениха алгоритъма на лечение на разширени вени и всъщност лечението на този проблем се превърна в амбулаторна процедура, която може да бъде сравнена с ходенето на стоматолог. Не се притеснявайте от това. Лечението на разширени вени вече е безкръвно, извършва се в рамките на деня и може да се върнете към вашите ежедневни активности още на следващия ден. Научете повече за нас, като отидете в описанието, в което ще откриете линк към нашия официален уебсайт. Също така, не забравяйте да харесате това видео, да го споделите и да се абонирате за YouTube канала ни.